Там русский дух, там Русью пахнет, и солнце гаснет, когда уходишь. Мы все тут знаем, что вас запомним. Сейчас уходим, мы все уходим. От тази година довеждаме някои неща, с които да изкажем някаква благодарност на тези, които по някакъв начин са или работили много за училището, или са прославили училището. И по този повод съвсем символично, не на 100%, но не изявените, за по-нататък живи и здрави ще мислим и ще се мисли, може би, към по-сериозни неща. Решихме да дадем някои награди. Сега не знам коя отварям, така че дамата да ме извини, ако не е нейната. Пак очите. Няма да ме извинявам. За постигнати високи резултати и за едно прекрасно място на нашето училище сред училищата, средни училища и не само средни, цяла България, удостояваме Цвети Иличева с... Той сте си като зелената ръбля. Заповядай, това да може да си го носиш. Супер. Мисля, че е заслужена награда. Една награда, която не мислихме как да бъде, но това е за колега, който работи за всички нас. Не за просто, за всички нас. За да сме надис школа, надис ниско, надис много от правилата и най-вече да можем да работим с интернет за първа година, т.е. във втората част на първа година. Настояваме с наградата Учител на година. Цялото си сърце благодаря на ръководството на училището за това признание и се надявам наистина с усилията, които полагаме, защото аз давам предложението, но всичко е съгласувано с ръководството на училището и е финансирано от училището, наистина да имаме една по-добра среда. Имаме вече нови идеи за следващата учебна година, как още по-да оптимизираме учебния процес. Така че няма защо на нас да ни благодариш, ние ти благодарим. Единодушно е. Има интернет. Всичко има. Всичко има. И още една награда, тия хартии. Още една награда, която е доказателство, че човек, когато иска, може да направи до някъде и не само чудеса. Имахме много нужда от реклама, много говорих за това нещо. Много неща го направихме, но направихме нещо, което до този момент наистина нямаше. Не направихме, а го направи и Яво. Сянка, наградата е учител новатор. Честита награда. Заповядай. Не искаш да си го поставиш, те са тежички доста. благодаря много. Там русский дух, там Русью пахнет, и солнце гаснет, когда уходишь. Мы все тут знаем, что вас запомним. Сейчас уходим, мы все уходим.